Гледах филма, дето ми препоръча този по HBO. Само, че не се казва деца забравени от Бога, се казва деца на Бога, забравени и намерени. Потресаващ филм с отвратителни прилики с историята с Петрохан. Това е филм на HBO, който е сниман от един от израсналите в въпросната секта. Те са деца, които са израснали там. Те не са внесени там, както са внесени децата в българската секта. Децата в българската секта на някаква възраст са вкарани там от своите родители, които им е толкова са къла. А във въпросната секта децата са израснали там, те са родени в сектата. Но като изключим това, приликите са много. Първо, че е в Мексико, второ, че лидера на сектата си позволява да унищожава децата, като ги кара да правят какво ли не, включително секс с него, с възпитателките и възпитателите си, помежду си. Просто е унищожително. Родителите им, също като въпросите родители на децата от тази секта тук в България, са способни на всичко в името на това да защитат, забележи, не децата си, а лидера на сектата. Също като тук. Мен това не е много потреса, защото там две момиченца, тя вече е пораснала, разказва как са били малки. Гуруто на сектата отива да прави секс с внучка си. Виж, не го разкажеш. Не ще го разкаже, гнусно е, ма виж сега. Трябва хора, който иска да го гледа. Извинявай, но след това... Като HBO са застанали след филма, те са били омерзени също. HBO е световна филмова компания, индустрия. Са застанали зад филма. Само искам да отбележа, че по време на снимките на филма няколко от децата, които са успяли да избягат от сектата, по времето на снимките на филма се самоубиха. Да, така е, ама ти що не спря? Извинявай, ма там гуруто прави секс с две малки момичета, които разбира се са плакали, се дърпали и на сутринта майка им се кара и ги наказа за това, че не били достатъчно всеотдайни. Да, извинявай, това има прилики. Тази, дето нормално и да се откачена жена. Без такива коментари. Добре, тази жена, която не знам коя друга дума намери, която коментира сина си, който е насилван от този Калушев и тя казва, той е морален убиец. Или в бащата, който коментира, че продължава да вярва на Калушев, който е застрелял детето му, което е 15 годишно. Не знам, ужасно. Това звучи абсурдно, но когато се гледа този филм, един зрител ще установи, че това е валидно не само в България и че ние не сме някакво изключение, че хора, които са способни да се доверят на някакъв фанатичен, религиозен или харизматичен лидер, има навсякъде по света. За доказателството ти си историк, сега да не даваме примери в световната история, какви личности, какво са причинили на света, само защото са харизматични, но паралелно с това са и откачени. Да, ма тия секти се оказва, че сексът там се използва като част от идеологията. Да. Защото във филма, който гледах, той обяснява на всички, включително и на жените, че те трябва да правят, наричаха го флиртолюбов. Флиртолов? Да, от флирт и любов на английски с всички. Защото така отдавали Божията благодат през телата си, през секс. Не ти ли прилича на нещо, което е свързано на този Калушев му излязоха записки, в които... През фонтанелата. Да, през фонтанелата и други неща, да се представиш едно дърво и... Да, това е... Отвратително съвпадение, да съжалявам. Разликата е, че там във филма тази секта е секта на някакви откаченяци, които са отишли в една държава, където няма контрол и там няма държавна протекция, докато тук при нашите малко насмърдва на политически протекции, защото съществуването им е легализирано с подписи на министри, с бездействие на министри, с дарения на политически лица. Това всичко трябва да се установи и да бъде част от разследването за тази безумна история. И когато се установи, и ако наистина е така, всички участници, които си сложили подписа или чрез тях е имало протекция на въпросната секта, трябва да бъдат наказани и вкарани в затвора.
Това е истината. Но всичко трябва да бъде по закон, за да няма после оправдания, хън-мън и така нататък. То си е по закон на човека, който с подпис е разрешил на тая секта да владее една огромна територия около Петрохан. То е факт, Борислав Сандов. Така е. Факт е, че Бойко Рашков по него време е разрешил един да има 16 разрешителни за оръжие. Ти знаеш как се изкарва разрешително за оръжие. Това трябва да бъде доказано. Ама то е факт, то няма какво да го доказваш. В част го има в документи. Добре, факт е, че Васил Терзиев е дал близо 80 000 евро. Сигурно аз не съм запознат. Ма той си го призна. Той каза, че ги е дал. Добре са. Аз не защитавам никого, нито искам ти си някакъв тук прокурор ли си. Не съм, но безсява лицемерие. Добре. Ако това нещо се докаже и наистина е така и е част от цялото това дело, те трябва да бъдат наказани и си понесат последствията. Но всичко трябва да бъде по закон. Не само тук някакъв ти си къв морален обвинител. Айде сега ти като ме обвиняваш, че аз съм бил морален обвинител. Няма нужда от това. Не, напротив има, след като така ще говорим. Не, така ще говорим. ППДБ твърдят, че дарението на Терзиев било морално. Защото човека е имал Иво Мирчев. Къде си го видял? В БНТ сутринта при Жоро Любенов тази събота или неделя. Какво е казал? Каза, че дарението на Терзиев, какво лошо имал, човек имал пари, дарил. Той е бил благороден. Я и тъна и тия от Титана и Слави дали ли са една стотинка за някой? Айде. Какво аре? Дето съм Какво значи аре? Виж сега какво ще кажа моето момче Сладко. Каквото съм правил, за да помагам на хора и да помагам основно на деца, защото така съм решил преди много години, каквото съм направил, това е лично и то е за да има успех и да се помогне и да има резултат. А не да си го окичам като някакъв орден и да ходя и да се гордея с него и да се разказвам или който е да било друг да ми разказва. Това е мой личен избор. И ще признае нещо, като цена така не си изкръства ръцете. Ще признае нещо и ще кажа. Аз съм много беден бил. Израснал съм от бедно семейство. Майка ми и баща ми лека им пръст. Са положили всички усилия за мен и за сестра ми да ни отгледат. Но сме били бедно семейство. Те от селата отишли в Плевен. Тя от Тодорово, той от Горна Митрополия, отишли в Плевен са намерили работници в мебелен завод Република. Ние сме били бедни. В момента, в който започнах да правя пари и в един момент парите ми станаха повече, отколкото ми трябват. Да ям, да живея, че купувам там, каквото искам. Реших, че трябва да помагам. Що? Защото така реших. Това е мой избор, Мой избор. Реших, че ако изкарам повече пари от някаква сделка, защото аз съм занимавал само с телевизия, пеене на песни и така нататък, аз съм бизнесмен бил от много години. Направя ли повече пари, ще спаса човешки живот на дете, ако може, и ще си купа часовник, защото харесвам часовници. Ти си свидетел, че съм си купил много часовници. Факт. Значи направиш извод колко деца съм спасил. Аз за една част знам. Аз затова се обесих на Иво Мирчев, който твърди, че тъй като Терзиев е дал пари... Има Иво Мирчев? Има значение дали даваш пари на секта, няма която значение Иво Мирчев. Има значение... Нито го познавам, нито съм се срещал с него, нито ме интересува. За мен са говорили всякакви неща. Онзи, по този въпрос, това не е за демонстрация. Нито аз съм го правил за демонстрация, нито искам ти да го разказваш, като тук му обличаш ме в бели дрехи. Да говори Мирчев какво чете и ППДБ каквото щат. Не. Аз каквото съм направил и каквото съм правил, съм го правил, защото така съм решил, че е правилно. И не аз трябва да разказвам за това нещо, а хората, на които съм помогнал. Те, ако искат да говорят, това си е техен избор. Дали даваш пари на секта, която убива хора, или даваш пари и спасява живот. И сега мога да правиш, да кажеш всичко, обаче за твоя мъка, последното, което направи, го знам и ще го кажеш. И не мога да спреш. Слави, уважаеми зрители, на тия деца в Македония, деца запали дискотеката и цяла България взе най-тежките случаи в България да ги лекува. Имаше деца, македончета, които Слави поръча и плати за не знам колко деца им ги в телефона си, мога ги извада и по имена, едно специално бельо, което се облича, защото когато са такива не знам колко процента изгаряни, ако сложиш нормални дрехи, тя колето се отлепя, мога да умреш. Това го направи той. И за това има известна разлика. Престани.
Добре, представям. 6 деца са от Македония, това е мой избор, които след като им помогнаха, защото България им помогна. България помогна, мисля, че на над 18 деца. България помогна, България. И хора в България. Държавата България направи всичко възможно за тия македонски деца, те да говорят за нас каквото искат. Аз реших и помогнах, след като ги изпише държавата, те вече остават самостоятелно, ако са бедни, това са бедни деца повечето, за тях трябва да се положи специална грижа, защото те не могат да издържат така с присъдена кожа или след такива изгаряния. Трябва да имат специално облекло, което е специално термобельо, което е ужасно скъпо. Ужасно скъпо. За да може тия деца въобще да обличат някакви дрехи. Иначе ще умрат. Това бельо е живото спасяващо. Може да звучи странно на хората, които ни гледат, но има такова бельо, което е живото спасяващо след такива изгаряния. Да, защото ти имам документите. Аз се подготвих, като слушах Мирчев. Бесих се и взех документите с имената на децата и какво се направи. Защото ти не казваш една дума, ставаш разни буклуци да се упражняват върху нас. Виж, какво ще ти кажа, бе? Аз не лъжа, бе. Аз не съм като Мирчев. За мен приятел е истината. Истината е силата е в истината. Аз не лъжа, бе. Така че, като си ме провокирал тук да говорят, тия неща са такива. Това е факт. 6 деца, те не знаят. Повечето деца, на които съм помогнал, аз имам посредници и те не знаят, че съм аз. Аз не искам да знаят, че съм аз. Посредниците и лекарите, на които вярвам, които ми удостоверяват, че въпросното дете има реално такъв проблем и има нужда от помощ и подкрепа, аз казвам на посредниците, които ти ги познаваш, които се работят при мене, които дават парите от мое име, казват, това е неизвестен благодетел. И ако хората искат да благодарят, не знаят на кого да благодарят. И така е правилно. Защото целта ми е детето да бъде спасено, а не да има тук и сега да водим ние с тебе този разговор. Водим го, защото едни се убиват деца, други им плащат и после викат, че нямат нищо общо с това. Това ме изважда от равновесие. Значи това, което е казал Мирчев, той го е казал, защото той е политик. Български политик в българския смисъл на думата, в какъвто не искам да се превръщаш ти. Той го е казал това, защото на него така му изнася. Независимо дали мразът има такъв народ, мен, който съм в основата, теб, защото ти си също лице, това няма никакво значение. Мирчев е политик, който се е изразил като политик. Той има деца и аз вярвам в това, че когато той помисли от тая гледна точка, въпросния Мирчев, и си погледне децата, ще разсъждава по съвсем различен начин. Защото първо е баща, въпросния Мирчев. Първо е съпруг на жена си. Първо е баща на децата си. А чак след това е политик. И ако погледне от тази гледна точка, той никога няма да се изкаже така, защото не е наясно. Аз какво съм направил, ти какво си направил. Не можеш да говориш така за хората, защото не знаеш кой стои срещу тебе. Срещу тебе може да стои ангел. Ти го гледаш като дявол и обратното. Срещу тебе може да стои дявол, а ти си мислиш, че е ангел. За доказателство, виж това, което се случи с тия странни хора от тази така наречена секта, заради която започнахме да говорим. Така че да оставим Мирчев на страна. Той е баща и като баща силно ще размисли, ако трябва да му зададеш такива въпроси. А като политик да приказва какво ще не ме интересува. Разбрали? Разбрах, да. Надявам се и някои други да разберат. Не. Много гняв съм събрал. Ти по принцип си гневен. Трябва да се контролираш. Основата на успеха е самодисциплината и самоконтрол. Искам да кажа нещо за благотворителността. Всеки човек, който иска да направи добро, има тази възможност. Има тази възможност. Дори с малко, но може да направи добро. Това си е негова работа. Както си е моя работа и аз каквото правя, го правя, защото така искам. Мога да ти разкажа умопомрачителни случки, разбираш ли? Умопомрачителни. Имаше един циганин, на който помогнах на детето му. Един циганин. И намери възможност да ми се обади. Няма как стигне до мен, но той намери възможност да стигне по телефон до мен. Значение как.
И аз му казвам, кажи бе, приятел, какво искаш? Той вика, да знаеш, че аз правя покриви. И ако се ожениш, аз ще направя покрива. Тебе, да ти е сигурно. Циганин бе, циганин. Да се правиш добро не е просто... Всеки човек може да реши, ако иска, може да дава от себе си. Всеки човек. Много истории мога да ти разкажа. Много. Има и обратното. Две майки, на едната детето и глухо и на другата и трябват някакви пособия. И аз платих, на едната дадох примерно 20 000 лева, а на другата 10 000 лева. Примерно. И с тази 10 000 лева намерила начин да стигне до мен пак. И се обажда по телефона и казва, виж колко съм тъпа. Аз викам, моля. Защо? Тя вика, защото се прецаках, можех ти взема още 10 бона. Ти си добър, знам, че те ще ми ги дадеш. Ама аз съм тъпа и ти взех само 10. И аз се просто се потресох, разбира се, стоя така с телефона. Да, има примери за всеки хора. Има и добри хора. Майка помогнах си един мой приятел, който не искам да му казвам името, защото съм под формата на политик сега, ако го кажа, не искам да го той мрази такива неща, е политичен. Но с него почетох в 24 часа. Габриела, знаеш, при секретарката ми преди да влезна в шоуто, се къпа и тя ми го чете от вестник 24 часа. И аз викам, нали ти казвам, нали, името и така нататък, викам, дай да помогна на това дете, но трябваше му се направи операция в Базел. Много скъпо, много. И аз един приятел викам, дай помогна на едно дете, той вика, разбира се, шкъв пич. Имам приятели, имам няколко, на които какво да каже, това ще направят. Му викам, дай да делнем. Той е богат човек, да делнем. Тук сериозна сумата много. Той вика, добре. Правиха му операция в Базел и го спасиха детето. Имаше 3 месеца, повярвай. Беше въпрос на седмици. И го спасиха, оперираха го. Супер. Правиха го, така беше ситуацията. И майка му идва при мен. И вика, сега какво да направя за тебе? И аз викам, какво? Тя понеже по 24 часа така свързахме, тя знаеше, че съм аз. И казвам, какво? Тя вика, трябва нещо да направя за тебе. И аз викам, нищо няма какво направи за мен. Гледай си сина там и се занимай с него. Тя вика, не. Това не е богоугодно. Трябва вика да направя нещо за теб. И викам, първо не съм само аз. Има още един човек. Той се казва, еди си кой. Еди си къде. Тя вика, какво да направя за вас? Аз викам, бе, ти глуха ли си? Нищо не направиш за нас. Тя вика, няма да изляза тук, докато ни кажеш какво искаш от мен. Вие ми спасихте живота на детето, аз искам да ви върна, брат. Я се гледам. Това е българка, жена. Сериозно. Може да правиш баници. Тя вика, мога хубава баница, мога прави. Викам, сирене. Тя вика, да викам, баклава можеш да правиш. Тя вика, мога и баклава страхотно да правя. Викам, гледай сега, какво се разберем с теб. На всеки негов рожден ден ще ми носиш една баница, една баклава на мен и една баница, една баклава на оня човек, който ти казах другия. Тя вика, това ли искаш? Викам, така сме танто за танто. Квит. И ти сигурно си ял, защото като донесат, няма да забравя веднъж. Аз си балет сам. И тя донесла милата баница и ядеме. И аз мисля, че на Стела беше. Помниш Стела от балет. И викам, знаеш какво едеш? Тя вика, баница. Що? Аз с балет. Те викам, това не е баница. Те поне я познават, аз като се напрегна. И те замлъкнаха всички. И мълчат те. Викам, това не е баница. Тя вика, какво е? Викам, това е човешкия живот. Така изглежда. Не е баница. Мисля, че не ме разбра Стела, но това не променя факта. Да. Много истории такива мога да ти разкажа. Много. Да. Защо ме провокира да говоря тия неща? Защото се бесих. Заради Мирчев не. Ами да, Мирчев е добър човек. Аз съм сигурен в това. Аз съм сигурен в това, че въпросният Мирчев е добър човек и е добър баща. И ще обича децата, и ще обича семейството. Просто се прави на политик, затова ги говори тия глупости. Ако ги говори като човек и като баща, той никой няма да ги каже. Аз съм сигурен, че въпросният Мирчев е добър човек. Уверявам те в това.
Ако го видиш следващия път, ако той гледа това нещо, поздрави го от мен, Мирчев. Заради това, което е казал, не, а заради това, което съм казал аз. За да мога да го поздравиш, Мирчев. Добре.